Server name. Сашо е педал. Чай спим. Ама опа. This is Sparta! 2 секунди сме в играта. Сега ти напълни газа с патрони. Стига, Марита, не му остана, бе. Оу, махнах му го. Мале! Добре, че ни И наебат. кой на тая махнах го. Мале, ама чекай, ние сме в играта от 2 минути, бе. Да сейвнем. Чек това, ако го бях снимал, аз моя поп ще да е много смешно. Буквално, от нищо просто се обръщаме някакъв огромен, толкова висок човек. Идва и Марита е такъв голям човек. Ама направим някакво Ами не по-централно. знам, ама нигър. Ти поне мога да го кажеш. Хората за То какво между сте вчера? другото, Мали си много чере, бе. аз ти виждам ръцете, ужас, обаче, че му... Да, бе, ти си. Не съм убия. Гробове, ай ги разкопаем. Аз хора, ще анбоксвам на гроба на Анди Студио. Келвин изкача по едната, бе. Да, качва, бе. Кой е това тук? Опа. Ако си е забравил, survival кита. Добре, кой заебава просто така един тарпяна кутия неотварена? Някой, който е умрял. Не знам, не виждам тялото наоколо. Опа, извиняй. А ти не само хенгера, да. Охо, има най-2 тук. Те са много готини. Те са много по-бързи между другото. Да, обаче, ама само път и са много лесно да паднеш. Охо. Как да? Ай, ти мога да биеш с него! Ти мога да биеш с него, верно! То направо му среда газа. Това е жена, бе. Яма виж. Аз съм спидер. Гледай. Лего нинджаго. Аз съм много бързо. Да, бе, аз ти каза. Моля му виж, гледай коса. Аз съм на бати рейсера, гледай. Колко количка. Мале. Количка ще хора. За какво ние, бе? Виж какво имаме тук, бе. Ай! И бати. Видя ли му? Какво стана, бе? Сел. Къде, бе? Тигани. Държи ги, виж колко са много, бе. Това? Бе, силно, бе. Охо, Баса без басна. ръка. Айде, умря ли, бе? Айде, дай ги изгорим за кости, ще ми трябва броня. Бам. Рефрижератор. Аз бях в инвентара, бе. Аз умрях пак. Аз съм на една пинка гъс. Мале. Аз почти съм максен с броня, не казвам, сега съм максен даже. Обаче ще направя още, защото нали мога. Дига бегале, ей! Аз за тебе, Дон. Умирая. Това само тръгне за удара, човек. Не знам как, ама аз още не съм се пребил и скачам като ненормален в момента. Ай, тук сме. Оп, цигани. Цигани. Да, е тук, ай. Преса. Охо! Май, изкучих му на главата и се направих предносвата. И му отрязах главата. Охо, къв доч ти набих, тъпо ли ти е, братле? Охо! Бягаш ли? Какво носиш? Това? Кактус. Не, това е лъвър. Към тебе е. Да. Да, вече е наш. Пистолет. О, камуфлаж. Ако отида там, ще моля се още един пистолет. За пушка, да ходим за още една пушка и да й дадем пушка и пистолет. Чай само си махна... Защото има неограничение. Аз ще й дам моите пушка и моя пистолет. Какво ме запава? Акула. Мама, тя голяма акула. Глей. Те са две даже. Не отивай към това, какво те е без за тия. Помня, че с Сашко бяхме играли веднъж и то, нали, ако явно са ги направили по-лесно да се убиват. И то вика, моля ги убия и вади един камък и оцелва тия смак камъчената, кое тя умира веднага. Акулата? Да, тя умира веднага. Айде методи. Не, една тя ще върху. Walks and North here. Тук ще. Сега той ако вземе от тия лугове ще го убие. Да, това ще прави, аз това ти казвам. Да. Не го убивай. Добре. Аз му да направя огън. Виждам. Опитва се. Ари, бе. Сега тази режем лугове на две. Get log and drop here. Помни се. Ари, бе. Виж го. Не ще. Сега искам. Get logs and drop here. Ти от двата четвъртините. Мога страхо. Няма да тебе до вечера ще играм.
Да само да свършим с това. Мале, слънцето също тук е ярко, бе. Ами, защото си една от... Ай, чакай, бе! Това е от тази от бака. Ма и ни са от това дървочета с мачка, ма. Добре. Виж го това. Добре. Да почваме стените, викам. И едната е готова. И втората е готова. Третата е готова. Да, ако се издържа сега. Ами да, сега като свършим. Аз ти казвам, че няма ни стига. Значи какво е това? Значи петата и... Взимаме най-двитата и отиваме за пушката. Тоест не знае за твоите. Не съм самурай. Бе, той оцелява. Той умре. Това трябва да ходим на главен път някак. О, Жоржи. Гол каза кашо не хипопотам, бе. Пипотам. Хипотам, да, виж. Боби, виж, хипотам. Как ги виждаш, бе? Пипотам. Точно до пещерата има едно. Та пред нас. Това е хеликоптер. Не може. Добре, ела да ходим към една пещера. Време е за Clash Royale. Ще имам ли някаква завивка тук, бе? Имам, аз просто лежа на нея. Жорко, имаш математика? Да. Аз ти кажа, Всички имаме двойки по Всички? математика. Всички ли? Не, Не, само Никола и Митко няма. Което е Да, много ма те са странно, ма те са защото преписали. двамата. Не, ние всички преписахме. Тя винаги знае, че преписваме, защото много добре знае, че не може да реши нищо. И сега я е направо. Той сега ще реши за петица и тя буквално пред него му каза, че всички задачи са му верни. Дай го писа двойка. Ма за какво? Но що се? Те после се отшури и каза, че иска си ви тест и тя го изгоня. Не бе, той е бил в коридора. А. Тя го е гледала на смърт. Човек, между другото, Monster Animal е Happy Come. Звучат толкова Happy кринч Come? заради TikTok. Да. Какво е хепи към, Много е бе? гадно. Какво? Какво е хепи към, бе? Аз ще е хепи към и монстър. Happy Come. Брутално. Това е толкова пик. Какво мислите за новия апдейт на Clash Royale? Не знам, не съм го видял. Добре, няма нищо, трябва влизаме надълбоко. Не си видял новия апдейт на Happy Come. Можеш да ми викаш Георги Чудовището. Добре, а Ще защо? ти пам, ще те докосвам. Това си чудове. Имаш Какво е това, бе? Аз умрях. А не съм умрях. Бягай, блокирай. Бягай, граната, бягай. Гръмна ли го? Още е жив. Не, аз знаех по някаква празалка съм надолу. Добре. Какво е супер, бе? Защото значи сме на правилния път, явно. И бати... Добре. Бах в празалка. Somebody get me through this. Somebody rape me. Лад корема ми издаде най-странния звук. Добре. Не, буквално прозрача съм направим фанал го. някаква играчка на кучето и съм я стиснал. Бягай, защо бягаш без мен така, бе? Ами да, дай да сме двамата. Ела, бе. Ми стига бега от мене. Кой? I shall meet. О, ес. Как I show dick? I shall meet. I show cock? I shall my meat. I shall show my meat. I show my шунка. Брат, в Clash Royale дека ми единственото скъпо е Мега Найт. Всичко друго ми е 2, 3 или 4 еликсир и пак е хипер скъпия човек. Аре, бе, сме ще да умре това, бе. Еба ти го залупи един път, ще го убиш. Ето го. Уби го. Чуваш ли това, бе? На тук. Да. Ето. Добре. О, това е неволя, бе, какво е това? Аха, виж. Да, смени. Не, това е артефакта, една част от артефакта. И също имаш броня. Ай! Охо, пази, чай. А това демон ли? Да. Аз съм с помпата в гърма. Ай! Македонци открили пещери. Че по-добре да кажеш българи. Македонската се скъпе, какво става? Чист българин. Ай! Едно що за първи? Нещо три въпросителни взех. Оу! Де има е- ток по него. А това не е нещо от артефакт. Да, това е част от артефакта. Те колко части ни трябват? Трябват ни... Охо! Трябват ни 1, 2, 3... Трябват ни 7 части ни трябват. Ние имаме 2. И виж какво мога да слагаме! Какво е това тортия? Нямам 9 мм. Не, той просто не е нормално просто. Отивам да взема документите от колата и Точно е, Бемус.